Представи си Рим. Не този, който познаваш от пощенските картички. Другият. Този, в който свещениците носят ножове по трасата. В който папата има деца. В който отровата е политика, а убийството – етикет. 1492 година. Камбаните на Свети Петър бият, но тази нощ не призовават към молитва. Призовават към страх. Папата умира и докато свещеници коленичат, докато кардиналите шепнат за затворените си врати, докато целият католически свят задържа дъха си, един млад мъж стои пред огледалото и се усмихва. Защото папата, който умира, е неговият баща. А следващият папа ще бъде той. Казват, че Родриго Борджия влязъл в конклава с турби пълни с злато. Бог мълчал. Казват, че когато излязъл като папа Александър VI, дяволът се засмял. Чезаре е роден от тази сделка. Незаконният син на Светия Отец. Кардинал на 18 години. Не защото е свят, а защото баща му е Бог. Бог на земята и може да купи всичко, дори небето. Облече в червено, с Библия в едната ръка и яд в очите. Чезаре седи в катедралата и мрази всяка секунда от живота си. Той не иска да благославя, не иска да се моли, иска да владее. И разликата между тези две неща скоро ще разтресе цяла Италия. Но за да вземеш трон, първо трябва да се освободиш от клетката. А клетката на Чезаре е ушита от пурпури молитви. Докато брат му Джовани язди из Рим, кряка като петел, прахосва парите на баща им, бие се в кръчми и хвали се с военните си победи, които никога не е спечелил. Чезаре мълчи, наблюдава, изучава Цезар, изучава Александър Велики, изучава как хората печелят войни и как умират. Знаете ли как завършва Джовани Борджия? Изваден от река Тибър, с 9 прободни рани по тялото, в нощ без луна, в нощ без свидетели. Никой никога не е осъден, никой никога не е и особено посърдно търсен. Рим шепне едно име, едно единствено, но никой не го изрича на глас. Чезаре носи траур 3 дни, ходи бавно, говори тихо, свежда глава в църквата. На 4-тия ден сваля расто за последен път. И ето тук идва моментът, който разцепва живота му напреди и след. Папската зала. Стотици очи, мъртва тишина. Чезаре върви бавно към баща си. В ръцете му кардиналската шапка. Червена, тежка, символ на величие, символ на всичко, което Родриго е планирал за него още от раждането му. Чезаре я хвърля. Хвърля я буквално в краката на баща си. Залата замлъква, така сякаш въздухът е изчезнал. Родриго Борджия го поглежда. Гледа го дълго. Лицето му не издава нищо. Секунда, 2, 5, 10. После кимва с глава, защото разбира, това не е синът, който е отгледал. Не е този, който е искал, а този, който заслужава. Кръвта не лъже. Никога не е лъгала. От тук нататък светът ще трябва да свикне с новото име. Чезаре става дук на Валентинула. Французите го наричат Валентино. Италианците го наричат с притихнал глас и погледи наляво надясно. Защото Италия от 15 век не е държава. Тя е шахматна дъска. Градове, държави, княжества, предателства и отрови. Всеки играе срещу всеки. Никой не вярва на никого. И на тази дъска стъпва нов играч. С армия, платена от папската хазна. С благословията на Франция и с амбицията, която не побира нито една кралска корона. Тръгва да покорява Италия
с методичността на хирург и жестокостта на хищник. И Мола пада, Форли пада, Пезаро, Римини, Урбино, град след град като домино, не чрез сляпа ярост, чрез хладна сметка. Подкупва командири, разиграва съюзници един срещу друг, предлага мир с едната ръка, докато в другата вече е стиснал ножа. Срещу него застава Катерина Сфорца, тигрицата на Форли, жена, за която Италия разказва легенди още при живе. Тя му отправя предизвикателство от стените на крепостта си. Казват, че когато той показва пленените й деца, тя вдига полите си и извиква: "Имам още." Чезаре не трепва, не отговаря, не се и ядосва. Обсажда, чака и печели. Не чрез ярост, чрез търпение, защото яростта е за слабите хора, а Чезаре Борджия е всичко, но не и слаб. И точно тук трябва да разберете нещо за този човек. Нещо, което го отделя от всеки обикновен завоевател, всеки крал и от всеки генерал. Чезаре не просто побеждава, той режисира. Когато завладява Чезена и собствените му войници потъват в мародерство и насилие, той не се намесва. Поне не веднага. Оставя наместникът си, Рамиро де Лорка, да върши мръсната работа, да събира данъци, да бие, да тероризира. А после, когато омразата на хората достига точката на кипене, Чезаре се появява. Екзекутира Рамиро де Лорка, нарежда трупа да бъде оставен на централния площад, с отрязаната глава на кол, с окървавеният нож до нея. Сутринта народът излиза и намира тази инстанция. Ужас, а после облегчение, защото чудовището, което ги е измъчвало, е мъртво, а чудовището, което го е убило, е тяхното чудовище. Никакъв бунт, никакво недоволство, само тишина и лоялност. Гениално и смъртоносно. Един човек наблюдава всичко това. Не говори, не се намесва, само записва. Записки. Записва всичко. Името му – Николо Макиавели. И ще дойде в ден, в който целият свят ще знае какво е записал, но за него по-късно. А междувременно в Рим пиршества, маски, злато, вино и музика, която никога не спира. В сянката на канделабрите стои жена. Руса коса, тихи очи, усмивка, която може да означава всичко или нищо. Лукреция Борджия, сестра му. Историята я е превърнала в отровителка, в нимфоманка, в чудовище в рокля. Но истината е малко по-сложна и малко по-тъжна от всяка легенда. Лукреция е разменната монета на семейство Борджия. Омъжвана, разомъжвана, отново преомъжвана, според нуждите на семейството. Давана и взимана по параграф в договор. И въпреки това, между нея и Чезаре има нещо. Нещо, за което историците все още спорят. Нещо тъмно, нещо интензивно. Нещо, което надхвърля границата между брат и сестра. Начин, по който никой не смее да каже директно. Когато е далеч от нея, пише писма. Всеки ден. Когато е близо до нея, всички мъже изчезват. Случайно, разбира се. Всичко при борчиите е случайно. Както е случайна и отровата, за която цяла Италия говори с уважението, с което се говори за изкуство. Кантарела. Смес, чиято рецепта не е намерена никога. Действа бавно. Действа, когато трябва. Действа на банкети. Действа на вечери. На частни срещи с кардинали, чието гласове се нуждаят от леко убеждение. Рим знае,
Неапол знае, Флоренция знае, цяла Италия знае. Никой не казал нищо, защото папата е Бог, а синът му е дяволът. И между тях са разделени два свята. Единият притежава следващия живот, а другият управлява този. И за известно време този ред работи. 1503 година. Чезаре Борджия на 27. Спри за момент. Осмисли и осъзнае тази цифра. 27 години. Контролира половин Италия. Флоренция трепери. Венеция преговаря. Французите са негови съюзници. Испанците го уважават. Армията му е най-добрата на полуострова за времето си. И Макиавели, онзи тихият наблюдател, вече знае какво гледа. Не просто генерал, не просто политик, а модел. Перфектният владетел. Човекът, който знае кога да бъде лъв и кога лисица. Който разбира, че любовта е нестабилна, а страхът сигурен. Чезаре е на път да стане нещо, за което никой никога не е бил готов. Крал на обединена Италия. 300 години преди Гарибалди, обединена под едно знаме. Неговото знаме. Бик, червено и златно. 300 години по-рано. Само ако имаше още малко време. Но времето е единственото нещо, което дори Чезаре Борджия не може да завладее. Август, гореща римска нощ. Вечеря при кардинал Адриано Кастелански. Виното тече, тостовете се вдигат. И нещо се обърква. Има две хипотези за тази случка. Хипотеза 1. Отровата, предназначена за кардинала, стига до грешните чаши. Хипотеза 2. Някой е отровил тях. Отровителят става отровен. Историята не знае. Може би никога няма да знае. Но знае какво следва. Папа Александър VI. Щитът, стълбът и колосът, върху който се основава всичко, което Чезаре е построил, умира. След 3 дни треска и гърчове. Тялото му почернява толкова бързо, че дори не могат да го вкарат в ковчег. А Чезаре оцелява, но едва лежи с температура, безпомощен, полусъзнателен, докато Рим около него се разпада. И тогава, сякаш по сигнал, сенките оживяват. Враговете, чакали години в тъмното, излизат. Кардиналите, платени от папската хазна, изведнъж имат ново мнение. Градовете, които беше покорил, въстават. Армията, която беше водил, търси нов господар. Всичко, което е строил, всяка стена, всеки съюз, всяко обещание се разпада. Не за месеци, за дни. Той поиска само 2 седмици, за да стане от леглото, за да събере армията си, за да удържи всичко, но не ги получава. От кога историята дава на гениите времето им, от което се нуждаят? Новият папа Юлий II, смъртен враг на борджиите. Човек, чакал цял живот за този момент. Чезаре е арестуван, окован и изпратен в Испания, в кула, от която хората никога не излизат. Но Чезаре Борджия не е просто хората. С въже направено от чершафи, нощем, спуска се от стената, пада и щупва кръка си и пак бяга, куцейки в тъмнината. Сам, без армия, без злато, без титла. Само с това, с което се е родил. Волята да не спира. Достига до своя зет, краля на Навара. Получава малка армия, получава последен шанс. 1 март 1507.
Клисура, близо до Виляна. Засада. Чезаре се втурва напред, без да чака подкрепление, без да преценява числата, без да преценява риск. Защото така е правил. Така го е правил винаги. Лично, директно, на първа линия. Генерал без империя. Кондотионер без земя. Крал без корона. Но с меч в ръка, както винаги. Те са 20 срещу 1. И дори Чезаре Борджия не е непобедим. Намират го с 23 рани. Бронята разкъсана. Лицето спокойно. 31 години. Не в Рим, не на трон, не в златната зала, а в калта на едно почти забравено от Бога място. Под испанско небе. Сам, както е дошъл на този свят. Погребват го скромно. После преместват останките. После ги губят. След това ги намират. След това пак ги губят. Като че ли самата земя не знае какво да прави с него. Но светът не може да спре да говори за Чезаре Борджия. Макиавели, онзи наблюдател, написва владетелят. И между всеки ред живее сянката на Борджия. Всеки диктатор, прочел тази книга, е прочел Чезаре. Всеки стратег, учил как страхът управлява по-добре от любовта, е учил от него. Леонардо да Винчи, самият да Винчи, когато Чезаре е наел като военен инженер, е рисувал в неговата сянка. Историята го е осъдила. Историята също не може да спре да го помни. Тиранин или гений, злодей или визионер, може би и двете, може би нито едното. Може би самият въпрос е грешно зададен, защото Чезаре Борджия никога не е искал да бъде добър, никога не е искал да бъде свят. Искал е само едно – да бъде помнен. И може би докато е лежал в онази клисура с 23 рани, с меч все още стиснат в ръката, с испанското небе над главата си, може би се е усмихнал, защото е знаел, че някой ден, някъде, някой ще седне, ще натисне бутона play и ще чуе тази история. Ти, точно ти, сега я слушаш, а Чезаре Борджия най-после се усмихва.